Кой каза, че държи пари? Он е там, бутил? Ей, Колю. Е, това е. Внимайте се. Това ли? Да. Направо ти е баба майката на бите. Я дай да те това. Само по един страна, да не. Ти си можел бе? Не, да съм чувал. Мали. Много бие по пръстите и по това. Дай със сигурност. То къде го държиш? Не за това. Или за това го държиш? Еми така, защото това зарежеш и... Ма смисъл има стабилност. Да. Ако искаш да спечелиш слонче, примерно. Спечелваш се. А плюшено мече. Трябва две капачки. Две капачки. Много голяма. Две капачки по пръст. Трябва много здраво да държиш. Така. Махаш пистолетите и гърмиш. Да, просто обуташ и дръж здраво. А от рамото да се спираме? На рамото, да, защото иначе ако отстрещаш друго... Марто, я малко по-за камера, бе. Не, да не се върти. Да не се върти много, да. Хубаво на рамото си е. Леле! Добре, крачка назад. Верно ли? Това е бати от ката ми даде. Бас. Тема нищо общо с въздушие. Аре, аз съм. Джуди, ела ти я снимаш. Би майка. Ева, тук ни гледаш. Сега сме на рек. На рек сме, да. Вземи ти. Не мога да целиш, ти ще мигаш, Да. въобще не мога да се такова. То като гръмна и Ти ти... служи ли му патрон вътре? Значи, не, няма. По принцип помпата се използва. Стреляй, Колю! Стреляй! Първия, който върви в джунглата или това, той е с площ, разбираш, той ще излезе нещо, той просто гърми и всичко. Да. Маш, представи. Той. Леко. Така, да, държиш на гумено. В рамото го служи, защото иначе много мят. И е дръж здраво. И хой на по-надясно малко. Добре. Махнат ли е предпазка? Не, трябва да ти е червено, натискаш го на... Трябва да го натиснеш навътре да прави. Ето. И внимавай, че мята много. И в рамото опри, защото иначе ще скочи. Ясно ще го направиш. Знам и